Здравейте и добре дошли в нашето първо видео за AdFarm. AdFarm е цифров софтуер, наличен като веб приложение, както и като мобилно приложение. Използва се за наблюдение на растежа на вашите растения, генериране на карти за турение с променлива норма и за анализиране на нуждата от азот на вашите растения, за да използвате азотни и органични торове по-ефективно. Можете да създадете неограничен брой ферми и да импортирате или създавате ръчно своите полета. Можете също да каните потребители във вашите ферми. Има 3 ключови функции в AdFarm. Безплатно наблюдение на биомасата, карти за турение с променлива норма за азотно турение и получаване на препоръки за азот. Всички тези неща ще разгледаме по-подробно в нашите следващи видеа. А в това видео ще видим как можем да се регистрираме в AdFarm. Първо, влизаме в сайт ad.farm/bg/, след което избираме синият бутон горе отдясно "Регистрирай се". После ни се отваря формата за вход в нашата система и ние избираме бутонът "Вместо това създайте акаунт", тъй като все още нямаме такъв. Първо попълваме име и фамилия, избираме държава, в случая България, и за момента оставяме роля фермер. По-нататък в видеята ще разберем каква е ролята консултант. Избираме бутона "Преминете към регистрация". След това трябва да попълним нашият имейл и да въведем парола. Трябва да маркираме, че приемаме общите условия и след това избираме бутонът "Започнете дигитално земеделие". И така ние вече имаме достъп до AdFarm.